Здравейте, драги зрители, и шератитъра. Днес ще говорим за това как съвета в Удевала, който избира настойник на вашия отвлечен син чрез фалшиви документи, е трудно достъпен по телефона. Idag ska vi prata om det, hur detta rådgivande nämnden som väljer ut god man till kidnappade barn, din kidnappade son, är svåråtkomliga i telefon. Те може би те не са директно достъпни по телефона да им звъннеш, разговор минава през рецепцията на община Uddevalla. De är inte direkt åtkomliga per telefon, så du kan ringa till dem direkt, utan samtalet går igenom receptionist från kommun Uddevalla на 055 69 60 00 по телефон номер 0522 69 60 00. И рецепционистът ти взима твоя телефон, те да ти се обадят. Рецепционистът антекна dit телефон-номер, så de ska höra sig. И веднъж до сега са ми се обадили тая година. И år har de hört av sig en gång. И тогава и на другия ден, когато чувствата са оталожили, след като ти си претърпел поредната серия от смъртни заплахи, och då ringer de dig nästa dag då känslorna har lagt sig lite ut, ebbat lite ut efter att du har utsatts för nästa i serie av mordhotelser. И тогава те ти дават имейл. Och då ger de till dig имейл. И виждате какво става. Ти пишеш и всичко се връща. Ni ser vad som händer. Att du skriver och allt kommer returneras tillbaka till dig. Виждате ли колко много пъти съм писала? 3 дни. Ser hur många dagar jag har skrivit? I tre dygn. Ser ni det? И ако отвориме... Опа, тук малко 3 дни. Малко прескочихме датите. И ето, това ви казва